Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Европа. Денят е неделя, часът 8 вечерта. Аз съм Георги Харизанов и вие сте седмичното политическо предаване на Реакция, копродукция на телевизия Европа и Институт за дясна политика. Ето и темите днес. Тази вечер в предаването Реакция ще бъдат обсъдени икономически теми, свързани с пазара, данъчното облагане и регулациите. Каква трябва да бъде данъчната политика и за какво трябва да се харчи бюджетът? В кои отрасли може да се меси държавата? Какво е състоянието на българската икономика и какъв е правилният избор между свободната търговия и протекционизма? Започва днешният ти разговор с финансиста Преслав Райков, с Стефан Стоянов, икономист и автор в екип и с главния редактор на издателската група MoneyBG, Георги Минев. Започваме да си говорим първо за данъци. Стефан Стоянов е тук, освен за да коментираме икономическите процеси, политики в държавата и да представи една идея за данъчна реформа на екип, която беше представена миналата седмица и която предизвика доста сериозни дискусии в икономическата преса и в предаванията, които следят политика и икономика. Защо ни е сега данъчна реформа, ще кажете вие. Вчера в Капитал излезе статия, в която се изследва проблема с увеличаването на данъчно-осигурителната тежест за най-добре платените българи. За хората, които получават заплати, да речем, около и над 3000 лева, данъчно-осигурителната тежест в последните 5 години се е вдигнала с 33%. Някои ще кажат, да, но това в някаква степен е редно, защото това са хората, които взимат най-много пари. Най-вероятно е така, защото пък, мислейки си, че живеем в страна, която има по-сък данък от 10%, вие ще си кажете, всички са еднакво потърпевши. Това обаче не е така, тъй като данък върху доходите на 15 000 души, които получават най-високи доходи, е идентичен с този на над 1 милион и 600 хиляди, които получават най-низките доходи. Т.е. пак се получава така, че малко хора плащат много пари. Дали това е справедливо, дали е редно, дали е редно да се увеличава осигурителната тежест на тези, които са най-успели, дали е редно да наказваме успеха с по-високи данъци. За всичко това ще си говорим в първата част, предполагам и не само. Стои Стоянов, добър вечер. Добър вечер. Първо ще ви помоля да направите кратко представяне на идеите на екип за данъчна реформа, които представихте миналата седмица, след което ще продължим разговора и върху интересната новина от тази седмица, съобщена между другото от синдикатите, а не от самото правителство, че за пореден път се увеличава и то доста рязко тавана на осигурителната вноска. Идеята, която представихме миналата седмица с екип, е реформа, предложение за реформа на корпоративния данък в България. И по-точно неговото премахване в сегашния му вид. Е, представяхме един анализ, който показва, че в сегашния си вид и в условията на българската икономика корпоративният данък е несправедлив, неефективен и носи вреда на бизнесът и на хората. Предлагаме той да отпадне в сегашния си вид, т.е. да остане в сегашният данък дивиденд, данъкът върху неразпределената печалба на компаниите да бъде 0%. Според нашата идея, според нашия анализ, последствията от това ще бъдат раздвижване на икономиката, привличане на инвеститори, повишаване на покупателната способност на населението, по-голяма стабилност на икономиката и в същото време това няма да се повлияе на държавния бюджет, тъй като от корпоративен данък се събират много нисък процент приходи. Какви са постъпленията в бюджета от въпросния данък за минали години? Конкретни числа не мога да цитирам, но около 1,5 милиарда и 2 в последните години, но на фона на целия бюджет това представлява една само 5% част от всички приходи в бюджета. Ако се лишим от тези 5%, хората ще кажат, веднага трябва от някъде да ги отрежем, откъде да отрежем, тъй като всички сектори, които зависят от държавно финансиране, се борят за повече пари. Според това, което предлагаме, всъщност няма да има нужда от намаление, въпреки че такава нужда има, но при премахване на корпоративния данък, развиждането на икономиката, привличането на инвестиции, повишаване на покупателната способност ще доведе до повишена събираемост на други данъци, най-вече косвени. Данъци върху потреблението, да. Точно така. И те ще компенсират много бързо тази дупка, която се получава и негативни ефекти върху бюджета няма да има. Господин Райко, като финансист и финансов анализатор, в какъв времеви континуум се отразява намаляването на данъци върху бизнеса и компаниите, както и фиска, могат да усетят ефекта от това, че един данък е намален, бизнес е получил своето облекчение и от своя страна компенсира с активизиране и с
приходи в бюджета от други данъци, косвени данъци върху потреблението и така нататък. Точно така, както казаха и колегите от екип, наистина идеята е хубава и би се усетила и би така дала инициатива за бизнеса, за преките чуждестранни инвестиции, да имат някаква предвидимост за бъдещи инвестиции в страната. Би се усетило доста бързо това нещо. Първо от гледна точка на това, че бизнеса вижда някаква активизация на държавата в тази сфера, в това да улесни бизнеса. Знаем, нашата икономика е доста така в последните години отворени, много чуждестранни инвестиции влязоха, много те първа трябва да влязат и ще влизат, така че би се усетило от реална гледна точка, чисто усещане на бизнеса веднага. Чисто като към фиска, мисля, че за период около една година, както казаха и колегите, не е голяма сумата, процента от събираемостта въобще и от общите данъци, които постъпват, но ефекта към така, сигурността на бизнеса ще е незабавен за мен. Господин Минев, ние от години си говорим непрекъснато за облекчаване на бизнеса, за облекчаване на административни режими, за намаляване на данъци. В крайна сметка обаче плавно и системно, без да се повишава прословутия плосък данък от 10%, плавно и системно данъци се увеличават с най-различни методи. Акциз върху стоки, които хората потребляват в огромни количества, повишаване на данъчно-осигурителния праг, с най-различни методи ние всъщност внасяме повече в бюджета. От друга страна, политиците се прави да твърдят и да казват, ние имаме най-ниски данъци в Европейския съюз. От трета страна обаче, тази несигурност и плавното покачване на облагането на компаниите не дава това, за което господин Райков говори. Една предвидимост и един оптимизъм при инвестициите. Къде се намира българския бизнес в тази ситуация, защото чужди бизнес може да реши да дойде в България или не, но българския като че ни няма този избор. Дава ли това пряко отражение според вас върху българските компании и върху заетостта, защото контрапункта на синдикатите и на правителството би бил, какво искате, живеем в рекордна заетост. Бизнес очевидно се оправя добре, след като всички хора работоспособни в България де-факто работят. Точно в това според мен е проблема. Ние живеем в рекордна заетост, което обаче създава се повече трудности за бизнеса да намира кадри и да успява да ги задържа с възнаграждение. С адекватно заплащане. С адекватно заплащане. Всъщност, за мен риска е в прегряване на пазара на труда и оттам проблеми за бизнеса. И когато бизнеса така не че е притиснат да увеличава заплати от една страна, а от друга страна бъде притиснат чисто данъчно, тогава става сложно за него. Това от една страна. И от друга страна потреблението също е мотор на икономиката и то е основният мотор в момента. И при увеличаване на данъците, особено за наречем богатите, най-големите, тези най-високи приходи, които са и основният мотор на това потребление, в крайна сметка, то ще отслабне и ще така едем, че икономиката върви в една посока на забавяне. Това се вижда от данните за второто тримесечие, вероятно и за третото. Според мен в случая не беше момента за вдигане на данъци или не е, защото инерцията, която е набрана, би трябвало да се използва точно в обратна посока, да се увеличи, а не да бъде оставена, а не да бъде така възпрепятствана чрез нови данъчно бреме. Слушани нас обаче в момента финансовия министър Владислав Горанов, да речем, социалният Бисер Петков, който е в много интересна ситуация последните месеци, и си казва, симпатични момчета, обаче те, ако бяха на моето място, през ума нямаше да мина намалена данъци, напротив, щяха да се чудят къде какво да увеличат, защото трябват пари. От всякъде ни притискат за пари, всеки иска пари. Не е ли проблем това, че огромен процент от очакванията на обществото са насочени към държавата, поради което може би повечето хора, които ни гледат, казват, ние хубаво си говорим за намаляване на данъци, обаче аз толкова много неща очаквам от държавата, че съм наясно, че тя от някъде трябва да ги събере. Към момента България бележи икономически ръст и в същото време, в последните 2-3 години, бюджетът е в излишък. Т.е. остават ни пари, които по първоначални на идея не трябва да бъдат разпределени. Разбира се, те често се разпределят в самия край на годината, когато се види, че са останали. Но тенденцията е за предвиждане на разходи, които са по-ниски от приходите. Точно в този момент, в който ние може би бележим ръст около
3% на година, но в същото време изоставаме доста спрямо други европейски страни, които са в подобно на България положение. Имам предвид бившите държави, бившия източен блок. Растежът ни е добър, но не е достатъчно добър. Да. Ние сме извън топ 10 по този показател, почти всички други страни, които започват с икономика, с по-ниска база, бележат по-висок ръст от нас. Тоест, на фона на глобалната икономика ние не се развиваме чак толкова добре. Това именно е спродено от проблема с данъците. Защото когато един бизнес иска да се развива, такива решения, като, например, последното увеличение на тавана на осигуряване, то идва без превъртно обсъждане за бизнеса, без предупреждение. Казва се, от до година, след няколко месеца, ще трябва да плащате повече всеки месец. Самият факт, че синдикатите го обявиха, за мен е достатъчно показателен. Аз продължавам да се изумявам на причината тези хора да имат такова огромно влияние над решенията на правителството, а пък и публично, очевидно, пък и самочувствието да обявяват решения на правителството, забележете. Това си мисля, че започва да се превръща в някакъв роден патент. Но, господин Райков, ако трябва да оценим вредата на това бавно да се увеличават косвени данъци и осигуровки, забавянето на административната реформа, която все пак се състои и напредва, това трябва да бъде отчетено, и изключително тегавият въпрос с електронното управление, кое според вас най-много пречи на бизнеса, тъй като дори и на фона на тези данъци, на бюджетните излишъци и на увеличените осигуровки, продължаваме да не можем да отречем, че ние сме с най-ниските данъци в Европейския съюз. Точно така, да. Факт е... Има нещо друго, което пречи. От тези три неща, тежката администрация, липсата на електронно управление, която пречи на бизнеса и да играе прозрачно на обществени поръчки, и лекото увеличаване на странични данъци, осигуровки и акцизи, кое според вас най-много пречи? Мисля, че наистина така, както ги подредихме, първо тежката администрация, вече насякъде и съседните наши страни, и в Европа, и за света да не говорим, бизнеса е изключително очаква да има електронни услуги, така че тежката администрация и електронното правителство са свързани неща, които наистина трябва да се работи много бързо и много приоритетно там. Случва се наистина при нас, но не с такава степен, която бизнеса очаква. Наистина данъците, ако ги сравним спрямо страни, в които един инвеститор би предпочел да инвестира, тук имаме превес, но този превес се убива от тези други два фактора, защото ако имаме електронно правителство работещо, ако имаме ниски административни услуги, данъците ще бъдат и това увеличение, бизнесът би си казал да, окей, увеличават данъците с разбирание. Предлагате добра услуга, да, искат да плащат повече за нея. Услуга, но за мен това е и моята визия. Първо трябва да се изчистят основните така стълбове в системата, за да може да посрещнем следващия икономически цикъл, защото коментирахме, че този наистина България постигна много добри резултати, не че не са задоволителни, но просто можехме да ги максимизираме изключително много повече, ако бяхме много добре подготвени. Така че основните неща, административната тежест и електронното правителство, мисля, че пречат най-много и трябва да се работи най-приоритетно там. Проблеми са тези излишъци, господин Минев. Те са много любими на управленията, тъй като в крайна сметка те дават самочувствието, и то пряко на изпълнителната власт, пряко на премиера, независимо кой е той, да каже дадах, отпуснах, реших, помогнах. Общо дето в лично качество. От една страна може в някакъв степен да приемем, че при така конструирана нашата конституционна република тази власт, тези задължения и тази способност да решава проблеми с пари да ръкоплаци, така или иначе делегирана на премиера. От друга страна, господин Стоянов е прав. Този излишък не е нещо, което ние сме планирани. Никой не ни е питал дали искаме да внесем повече в бюджета, отколкото бюджета така или иначе е поискал от нас, а и никой не ни е питал как да разпредели тези пари. Проблемът с излишъка е това, че няма много време, даже няма никакъв дебат, но няма много време за идеи на къде да се изхарчи. Принципът на в икономиката е като да инвестираш и да, за да може да получиш повече. Когато имаш свободни пари, въпросът е къде ги инвестираш. Изборът е на различни места,
но според мен този излишък всяка година може да бъде по-сериозно коментиран на къде да се насочи. Дали от една страна да се намерят данъците, за да има да няма излишък, или от друга страна да се насочат към сектори, които имат нужда и които инвестирането в тях би донесло умножение на тази инвестиция. Виждате ли порочно разпределение в този излишък, господин Стоянов, тъй като днес четах интервю на регионалния министър Петя Аврамова за транспортни коридори от жизнена важност за Северна България, които не са европейски транспортни коридори и които трябва да платим от бюджета, бих казал, за съжаление. Предпочитах да е с европейски пари, но няма пълно щастие. За тези транспортни коридори в Северна България говорим за свързването на двата края на магистрала Хемус и за пътя Велико Търново-Русе, както и тунела Почивка. В следващите години ще бъдат изхарчени над 2 милиарда лева. Тоест правителството може да излезе и да каже: да, има излишък. Благодарим ви, драги данъкоплатци, че внесахте повече, отколкото очакваме. Ние пък ще ви построим инфраструктура, и то особено, за да достигне северната половина на България, южната, в своето икономическо развитие. Към края на годината, когато се окаже, че има излишък, винаги излизат нещо, за което трябва да се дадат пари. Но проблема с излишъка, те са няколко. На първо място е планът за бюджета, който излиза в началото на предната година. Бюджетът се планира на дефицит, и то не за първа година, а всъщност в края на годината се оказва, че той е в излишък. Това показва или некомпетентност при съставянето на бюджета, или нарочно действие, за да може да останат пари в края на годината, които да бъдат разпределени на подпис на министрите. Се разпределят много лесно. Разбира се, ние може да посочим към момента много възможности за разпределение на тези пари, било то транспортни коридори, било за здравеопазване, образование. Ние виждаме, че има нужда от пари в много области. Но трябва да се мисли за този бюджет, за този излишък на бюджета, не само за текущото изразходване, но и за спестяването му в някаква степен. Защото ние в момента сме в средата на едно доста глобално икономическо развитие, но то ще свърши в един момент. Може да свърши с сериозна финансова криза. Да, това е цикличност. Да. Тези пари, хубаво, част от тях да се запазят като буфер. При подобния икономически растеж преди 2008 година, голяма част от приходите, които на бюджета, които ставаха в излишък, бяха запазвани точно за такъв буфер. И затова при идването на кризата през 2008 година, тя беше понесена сравнително леко от България. Тогава, като че ли не стана много ясно какво се случваше с тези излишъци, кризата не ни заобиколи, както премиера Станишев очакваше, но в крайна сметка ние преминахме през нея общо взето достойно. Ако обаче сега каже господин Райков на хората, тези 3 милиарда излишък тази година, беше хубаво да останат в бизнеса. Българина е ляво мислещ човек поради ред причини. Историческа обремененост, възпитание, образователна система до преди 30 години. Има едно менталитетно натрупване на години, че той чака всичко от държавата. Ние казваме, тези 3 милиарда трябваше да останат в бизнеса, които са събрани в повече от заложеното в бюджета. Излиза утре Корнелия Нинова и казва: ето, отнеха 3 милиарда от българския народ, за да ги оставят в ръцете на богатите. За вас сега няма да има за пътища, за лекарства, за училища и за детски градини. Взеха парите на хората, за да останат в богатите. Обяснете защо това всъщност е правилно според вас. Правилно е, както казахме, наистина обременността, краткосрочните така желания и купнежи на много хора да се построят, примерно, пътища в Северна България. Нормално е човек да има краткосрочно желание детето му да е в детска градина, след 5 години това няма да му е цел. Така е, но наистина хората се подвеждат и не осъзнават алтернативата тези 3 милиона да останат в бизнеса. Защото тези хора, които всяка вечер така се прибират и си казват: ето сега пак взеха от нас и дадоха на богатите, те работят в този бизнес. Много от тях работят в този бизнес и може би не пряко усещат ефекта, ако бизнеса им в следващите 3 години се подобри доста финансово, се разшири на други пазари. Някой път и в повечето пъти на новите инвеститори, които влизат, развиват своята работна сила, хората, които работят при тях, било то с образование, с обучение, нещо, което аз мисля, че е изключително важно и много хора подценяват това.
това, че е дошъл чуждестранен инвеститор, обвиняват го и казват по-добре да ги няма, те ни плащат толкова ниски заплати, да, но ноу-хава, който те ни дават и системата, в която ни вкарват, развива българската икономика далеч по-конкурентно способно спрямо всякаква така пряка дотация, така бих го казал, в било то изкуствено повишаване на доходите, било то в неприоритетни транспортни коридори, защото това е друга тема, наистина, която много се коментира, да се свърже така севера и откъснат ли части със страната. Да, хубаво е, но наистина не е приоритетно. И след това трябва да помислим дали е устойчиво. Защото... Не е приоритетно за Европа. За нас мисля, че започва да става все по-важно, тъй като дисбалансите вече стават твърде големи. Да, стават, но не мисля, че това е решението, защото трябва да има една устойчивост на такова решение. Ако се построи наистина магистрала до Видин, да има устойчивост, да се планира това как самия регион ще се отвори и дали е било наистина необходимо или просто е било краткосрочно говорене и желание на такива леви хора. Защо си Минев от години обреченията за бизнеса се приемат като лобизъм в негова полза, а да речем около увеличението на акциза за цигарите, на мен ми беше изключително забавно и то пушачи казваха, а така, нека им, нали, в смисъл, Булгар табак е на Пески, нека им увеличат акциза. Ти ще го плащаш, за теб стават по-скъпи цигарите. Булгар табак начисляват този акциз и го дават на държавата, но го плащаш ти. Защо облеченията за бизнеса се приемат като лобизъм и като привилегия за богатите, без хората да разберат, че в крайна сметка парите, които не е облегчение бизнес, трябва да даде на държавата и ми начислява в цената за условите, които ползват, така или не. Точно защото не правят директна връзка. И това, че облегчаването на бизнеса, ефекта от това идва по-късно върху тях самите. Когато облегчиш който е бизнес, български, чужд, инвеститор и въобще всяко едно юридическо лице, ти го подпомагаш неговата дейност и работа да става по-конкурентно способно, там да изкарва повече пари, съответно да има по-високи заплати. Само че от облегчението до вдигането на заплатите има някакво време. Това може да е както по-кратко, така и много дълго. И за много хора те не правят пряка връзка между двете и казват, нали, бизнеса трябва да плаща повече, само също този бизнес е до голяма степен е работодател на същите тези хора. Така че плащайки той повече, се отнема потенциално от увеличение на заплатите, да речем. Той не е само работодател, той им продава ядски много услуги. Аз съм сигурен, че утре, ако се каже, увеличават се данъците за мобилните оператори, хората, например, ще кажат, така, правилно, те забогатяха наш гръб, приятелите на другия ден ще го включат в цената, това увеличение. И не само, мобилните оператори са основните, които ми инвестират много в много иновации и увеличаването на данъчно бреме, примерно за тях, би означало по-малко пари в иновации, т.е. по-малко нови иновативни услуги за всички нас. Корпоративен данък обаче звучи богаташки. Как казвате на широката общественост този мой любим термин, че на богаташите трябва да им бъде опростен данък? На богатите корпорации, на големите компании, защото това има значение за тях, това няма значение за кварталната будка. Корпоративен данък наистина звучи богаташки, защото корпорациите са свързани с лошите бизнесмени и така. Те покрай нашите приятели, зелените корпорации, стара мръсна дума. Но реално това е данък върху бизнеса. Бизнеса не се състои само от големи международни корпорации, които са дошли тук да точат ресурси от България. Има ли такива? Те са дошли, както всеки един, не само бизнес от нас, за печалба. Тази печалба се постига, като се предлага достатъчно добра услуга, която другите хора искат и имат нужда от нея. Така че всяка една транзакция на услуга срещу средства е печеливша за двете страни. Но се върнем на корпорациите. Бизнесът не е само големи международни корпорации. Дела на малкия и среден бизнес също е значителен. Това касае не утре богатеши, които имат офшорна компания в... Имате ли данни за процентно разпределение на предприятията, които внасят общия обем от корпоративния данък държавния бюджет? Не, към момента нямам тези данни, но друго исках да кажа, че не искаме да премахнем корпоративния данък. Но корпоративният данък към момента в голяма степен не се плаща. И то най-вече не се плаща от точно тези големи международни компании. И то по напълно легални начини.
виждаме как най-големите компании по приходи всяка година реално са с печалба от 0 лева или са на загуба. Проблем ли е това, защото аз от много време се опитвам да го обясня. Няма какво да крием, най-голямата петролна рафинерия в България непрекъснато атакувана по тази линия, че не плаща 0 данък печалба. И аз непрекъснато се опитвам да обясня, че мултинационалните компании пренасочват паричите потоци вътре в рамките на компанията и плащат там, където има най-евтино, и с това също няма никаква драма. Тя е мултинационална компания. Разбира се, при положение, че тези възможности за прехвърляне данък от една компания в друга, така че да бъде най-изгодно за компанията, съществуват напълно легално. Един менеджер на такава компания, ако не се възползва от тези възможности, то той не си е свършил работата. Той няма да... ощетява акционерите, освен това. Там има хора, които са вложили парите си и чакат своята печалба. Няма да направи щастливо неговите шефове, акционерите. Но това, че една компания не плаща корпоративен данък в страната, където е регистрирана, не е толкова сериозен проблем на фона на това, което тя допринася за страната. Може да дам пример с Ирландия, където поради това, че има възможност много лесно, напълно легално, компания да изместят своята печалба към страни, например в офшорни зони, където няма да платят данък, най-големите технологични компании в света са отворили офиси там. Там са не офиси, а централите на тези компании са там. Да кажем европейските, централите на европейски бизнес. Точно така. Това, те може да не платят корпоративен данък в рамките на следващите години, но за сметка на това, те ще допринесат с много нови работни места и то високо качествени работни места. По международни доклади Ирландия е на първо място години наред по висококачествени инвестиции в страната. И това са именно инвестициите, водещи, носещи високо платени работни места, ноу-хау, отвореност към чужди пазари и така нататък, и така нататък се ползи за държавата. За отраслите в българската икономика и за видовете инвестиции, тук ще говорим в следващата част, разделям се за кратки реклами. Между другото, преди това, в потвърждение на това, което господин Стоянов каза, да кажем, че въпросният крупен български данъкоплатец, който е непрекъснато атакуван, най-голямата петролна рафинерия у нас, че е дала 0 лева данък печалба. Помнината година бяха изнесени данни от нейния изпълнителен директор господин Валентин Златев, че за последните 10 години е внесъл в бюджета на над 30 милиарда лева. Така че да, данък печалба е важен, но той не е единствен и в никакъв случай не е обективен измерител за това какви данъци всъщност плаща една компания в бюджета. И да, мултинационалните компании имат право да изберат да плащат там, където им е най-евтино. Това е в интерес крайна сметка на техните акционери, на хората, които са вложили парите си там. Продължаваме след минути.